Четвъртия модул на Exchange Broker е плащания. Той съдържа 5 подмодула – каса, касови отчети, валутен курс, банка и банкови отчети. Първия подмодул на плащания е каса. В него се правят всички касови плащания в системата. Влизайки в него, виждаме началния екран, който съдържа филтър и таблица с данните за касовите плащания за периода. Ако за указания период няма регистрирани плащания в системата, началният екран ще съдържа само филтър и надпис "Няма намерени плащания". Чрез филтъра можем да търсим какви и колко са направените плащания за даден период. Избираме фирма. Касата на фирма Siramax се зарежда автоматично. Избираме период 1 година назад и натискаме бутон "Приложи". Системата ни показва в таблица всички направени плащания за посочения период през каса 1. От ред команди активираме следните функции: преглед, печат, анулиране, изтриване и клониране. От преглед можем да преглеждаме данните за конкретно плащане, без да можем да редактираме. Печат ни дава възможност да отпечатаме приходен или разходен касов ордер за това плащане. От съответните бутони можем да отпечатаме, да редактираме или да експортираме данните в избран от нас формат. Можем да анулираме дадено плащане. То ще бъде видимо в системата, но ще бъде отцветено в различен цвят. Следващата опция на ред команди е изтриване, като системата допуска изтриване само на анулирани вече плащания. И от последната опция клониране можем да направим пълно копие на избраното плащане в случай, че трябва да се регистрира в системата плащане със същите данни. В работния сектор виждаме и бутон за ново плащане, откъдето се отваря формата за въвеждане на нови приходи или разходи в касата. На първи ред виждаме работната фирма и касата, които издават касовия ордер. Втори ред съдържа данните за фирмата или лицето, към което е документа, като тук има възможност да търсим контрагент по част от неговото име. Редът съдържа и бутони за въвеждане на нов контрагент и редакция на вече въведен такъв. Трети ред документ. От падащия списък избираме типа на документа. В системата са заложени 4 типа плащания: приходен касов ордер плащане към полица и приходен касов ордер комисионна на офиса, както и разходни касови ордери плащане към застрахователна компания и комисионни на агента. Избираме основания за плащане, разходен касов ордер, плащане към застрахователна компания. И системата активира данни за всички дължими вноски по полица на избрания контрагент под формата на таблица. Над нея виждаме бутони за маркиране на всички и размаркиране на всички вноски. Маркираме ръчно или автоматично тези от тях, които ще платим с този касов ордер, и системата автоматично зарежда дължимата сума в ред общо. Има и опция за въвеждане на различен вид валута, като системата преизчислява стойността и в български лева. След като въведем всички данни във формата, натискаме бутон "Запис" и плащането се визуализира като отделен ред в таблицата. От бутон "Печат" отпечатваме данните от екрана, като можем да избираме между различните формати на файла, както и да редактираме преди да отпечатаме. Експорт. От тук експортираме данните в избран от нас формат. Можем да добавим и сумарен ред. След като сме готови с справката, натискаме бутон "Запис" и тя се визуализира пред нас в избрания формат. Втория подмодул на модул плащания е касови отчети, откъдето правим касовите отчети за деня. В таблицата под филтъра системата ни показва всички касови отчети за избрания период. От ред команди можем да преглеждаме документите и да анулираме касова книга. От бутон "Нов касов отчет" се генерира формата за дневен касов отчет. В него сумите се зареждат автоматично на базата на регистрираните плащания за деня. Сумите не са активни и не можем да ги променяме. С натискане на бутон "Запис" касовият отчет е направен, като системата ни го показва в таблицата с касовите отчети. Третия подмодул е валутен курс. От тук въвеждаме данните за валутните курсове. При сключване на полици и плащания във валута, системата преизчислява сумите по валутния курс за деня. При влизане в подмодул "Валутен курс" виждаме таблица, съдържаща всички валутни курсове до днешна дата. Можем да търсим валутен курс чрез филтъра. Вписваме датата, за която ни интересува, и натискаме бутон "Приложи". От бутон "Нов курс" се отваря формата за въвеждане на нов валутен курс.
Въвеждаме в полетата новите стойности и натискаме бутон Запис. Системата включва данните в таблицата с валутните курсове и ги показва като отделен ред. От ред команди можем да изтрием валутен курс. Банка е четвъртият подмодул. От тук въвеждаме всички банкови плащания за деня. Влизайки в него, виждаме началния екран, който съдържа филтър и таблица с въведените банкови плащания. Аналогично на каса и тук търсим информация за банковите плащания чрез филтъра. На екрана, освен обичайните бутони, виждаме и бутон за ново плащане, откъдето се отваря формата за въвеждане на ново банково плащане в системата. Тя е аналогична на каса. Въвеждаме контрагент, основание плащане към застрахователна компания, маркираме вноската и избираме валута. Виждаме автоматично заредените сметки на наредителя и получателя, както и информация за платежната система и вида плащане. След като въведем всички данни, натискаме бутон Запис и системата отново ни показва новото плащане като отделен ред в таблицата на екрана. Последният подмодул на плащания е банкови отчети. От бутон Нов банков отчет се отваря формата за въвеждане на нов банков отчет. Този подмодул работи на същия принцип като подмодул Касови отчети. Изборът на валута определя зареждащите се в долният списък банкови сметки, по които ще се прави отчета. С натискане на бутон Запис, банковият отчет е направен успешно и системата отново го показва в таблицата под филтъра. С това приключваме с разясняването на модул Плащания.